Здравейте, потребители от VBOX 7 и от YouTube. Аз съм Месес и днеска ще копаем в мината втори епизод на Irony. И кеф се, защото днеска е събота и нямаме домашни. Така, сега да си правим. Отивам за торчове. Много съжалявам за миналия епизод, за българската къща. Ето я довършена. Правих на една къща и за това не можах да го изпратя това клип, че било твърде дълго. Затова сега само 11 минути ще снимам. Просто много гадно. Право ужас. Аз искам да снимам също повече, ама така е казал YouTube. Не, трябва да ми точно. Торчове. Торчове. Сега тук се прави така, так. И съм се развил. Развил съм се колкото мога. Тук просто много зле. Брат ми на овка. Той играе на League of Legends. Съжалявам много, че се чува. Че се чува толкова мишката. Много съжалявам. Тук ще почнем да копаем. Кот намерим такос. Който знае как се слага картинка, да се обади. Не да се обади, да пише линк долу. Да се обади. Така. Тук ще ни е бараката. Енкото ми само извинявам се. Значи имам още докато се направя бараката. Не бараката, ами такова да е. Тук ще ми е мазето. Тук ще сложим два честа. Ще ги набъкаме. Ще осветим хубаво. Толкова ще е голям. Тук ще сложим торч. Дай да осветим бараката на Васил Левски. Много е гадно. Не трябва някъде да посада някакъв саблинг. Тук моля да се среща. Не може. Значи. Отивам за дърво. Не. Паднах. Ако имам изобщо дърво.
че трябва да ходим да берем дърво. Имаме крафтинг. Нямаме дърво, много гадно. Ако имам чест. 24, значи още едно купче дърва. Оп! Готови сме, наистина вече ми трябват честове. Готов съм. Сега ще ви покажа как съм се развил. Тук енчантингте, Fastpack Enchanting Chest Room. Ето го. Нищо няма в честовете. Ще ги бъкам другите епизоди. Тук безкрайна вода. Не съм я довършил. Ще направя по-яка. Тук ми е фермата. Тук като излезнеш отзад. Така съм го направил. Тук са вечните дървета. Не точно вечни, ами много са стари. Така им казвам, вечните дървета. Тук това е българската къща. И да ходим да копаем. Ми свършва кирката. Аз имам още една. Не, няма да копаем, ще си да оправим бараката. Не точно барака. Мази. Счупи се. Не знае. Трябва да се направим тук. Къде има? Няма. Аз не съм да... не ми пука. Слагаме и тези двата честа и тук. Ще взема две такива и така. Майка ти стара. Айде, бе. Така. Уме си го вземе нещо. Трак не ми стигнаха нещата. И такива ще ми трябват. 400 точно не найде. Така. Стълби. Доста такива ми трябват. Дай 6 дано да стигнат.
не се отриваме също. Колко са? 10 минути. Еми, хора, много съжалявам, че беше за това. Други епизод обещавам, ще довършим. И много здраве желая, абонирайте се и чао!